Димия, ние тук ще разглеждаме изложбата на Йордан Парушев и ще си говорим за него с професор Станислав Памукчиев, с когото всъщност те са били много близки приятели, освен че са били колеги. Професор Памукчиев е бил преподавател на Йордан Парушев и участва в подбора и подредбата на тази изложба заедно с сина на Йордан Парушев, Деян Парушев и с галеристката Гергана Борисова. Здравейте, професор Памукчиев! Здравейте. Нека да започнем от личния разказ. Всъщност, вие когато се срещате с Йордан Парушев, сте били съвсем млад преподавател, току-що започнал в Великотърновски университет. 79-та година, нощта преди моя първи учебен ден и нощта преди първи учебен ден на Йордан, ние се запознаваме, играеме цяла нощ тенис на маса и на другия ден се виждаме и разбираме, че той е мой студент, аз съм негов преподавател. Почти на най-съща възраст, как почти сега? На най-съща възраст. Тогава беше още по-неразличимата граница. Другото, което е, на тях им предстоеше да се учат на живопис, а на мен ми предстоеше аз да се доучвам през това да преподавам. И как да бъдете преподавател. Така започва първата ви среща. После как се разви вашето приятелство през годините и всъщност той как израсна като художник? Данчо е от те щедри, добри момчета, които бързо събират симпатия. Беше от най-талантливите и от най-преданите. Много ми е трудно да говоря в минало време. Беше още повече, че картините са му тук. Постигнахме с цялата група колективно живеене и колективен патос. Щастливо време. Това са началото на 80-те години. Имаше още щастлива утопия за бъдещето на българското изкуство. И се считаше, че който много го обича и който много работи, ще успее. Да. Аз бях в този опи и успях да зараза студентите. Ма то беше радост, то беше денонощно обсъждане. Търново го знаете с тези улички нагоре-надолу. Това са едни безкрайни нощи, в които се ходи и се чепка изкуството. След студентските години вие си запазвате приятелството, а Йордан Парушев как си променя стила, за да виждаме в момента тези разпознаваеми за неговия стил? Те се върнаха с жена си Елена Парушева, която трябва да кажем, че също е един много силен художник със своя биография във Франция. Връщат се в Сливен. И от Сливен се започва атаката на голямата сцена. И от този патос, за който говорихме, първите стъпки катастрофират. И аз получавах едни тъжно-меланхолични писма. Какво стана учителю? Тоест остава незабелязан, оценен. Битката за осъществяване, битката за стъпване, битката да те разпознае. И както казах, поради това, че той безкрайно много го обича и упорито следваше си своят спор за идентификация да се намери като художник. Минаха 5-6 години, влезе в изложбите, започна да получава дължимото се като качество. Другото, което е, че като жив човек се включи в много важни линии на развитие на българската живопис, че и в един много ранен период, заедно с Елена, участваха в някои от неконвенционалните акции на съвременното българско изкуство. Преживя, разбира се, драмата на това, че при смяната на парадигмата, при смяната на условията, чистата живопис беше пренебрегната, удържа го това нещо и намери своето развитие в чистата живопис, за да стигне кулминацията си като художник, учленявайки своята пластическа лексика, намирайки своя материал. Най-вече през материала, през пластическия език и през феномена на хартията достига до такива уникални, неподозирани интонации на емоционалното отношение, които рядко се случват и това го определи като автономен автор. Като автор с лице. Картините, които подбрахте, вече казах с Гергана Борисова, с сина Деян Парушев, който е част от и един от основателите на фундацията на името на неговия баща. Чест прави на това момче, че не оставя паметта на баща си. Направи фундация, направи конкурс,
в, така, с името на баща си за работи върху хартия. За млади автори, работещи в хартия, за да се разширява това поле, за да се осмисли и да държи винаги жив баща си, паметта за баща му. А тази селекция е фокусирана върху неща от последните години основно. Няма пълно ретроспективен характер. Такъв тип частична ретроспекция беше изложбата преди 5 години в Националната галерия, където Йордан получи, макар и не приживе, получи пълно признание. Тази селекция е подчинена на логиката на пространството, като на галерия арте, да. На галерия арте, цветността на стените, обемите на пространството, и влезе в тази най-тиха, неразличима, чисто абстрактна, нежна живописна на Йордан. Избрали сте нещо да цитирате от него и нека с това да сложим рамката и финала на нашата среща. Сетих се да прочета едно изречение на Йордан. Като говорим за тази невидима страна на живописта, той като художник се вълнуваше от това и го изведе като програма. Вижте какво е казал. В картините си искам да уловя тленното, нетленно, достижимото и неуловимото, цветното безцветно или безцветното цветно, живото необозримо и необозримото живо. Пренасяме живота, така е озаглавена вашата селекция, изложбата тук, която може да бъде видяна. Много ви благодаря, професор Памукчиев. Аз благодаря, че събудих на памет за един изключителен български художник. И ваш много близък човек. Да поканим зрителите. Всъщност от днес изложбата може да бъде разгледана в галерия Арте. Продължава до 4 март. Пренасяме живота. Йордан Парушев. Благодаря ви много, професор Памукчиев. Останете с предаването.